Никога няма да имаш успешен бизнес, ако правиш това. Четвъртък, часът е 11 и аз се разхождам в Южния парк. Защо мога да направя това нещо? Защото имаме хора, които да ни помагат. И всъщност днес искам да ти споделя едно нещо, което чувам от много хора и е абсолютно грешно. И това е, че ако ти искаш да правиш бизнес, защото искаш да изкараш 2-3 хиляди лева този месец, това е абсолютно грешната причина да искаш да го правиш. Няма причина да искаш да вадиш 2-3 хиляди лева на месец. В смисъл, ако можеш да вадиш 200-300 хиляди, защо ще искаш да вадиш 2-3 хиляди? Защото не вярваш, че можеш, защото не е възможно, защото няма толкова пари на света ли? Защо? Причината е, защото слагаш някакви ограничения. И знаеш какво означава? Сега ще обясня защо това е проблем. Защото искам да правя някакви хиляди лева на месец. Означава, аз няма да вкарам никакви усилия, за да създам екип, за да създам процеси и автоматизации. Те три неща: процеси, автоматизиране и делегиране, които да изкарат пари за мен. Това означава, аз ще полагам минимални усилия. И познай какво? Аз също искам да полагам минимални усилия. Да не мислиш, че много ми се работи, да не мислиш, че ми е любимото нещо седна и да бачкам 10 часа. Не ми е. Обичам си работата, харесвам нещата, които правя, обаче имам и други неща в живота, които искам да правя. Например, се разхождам в парк, в работен ден по средата на деня, даже началото на деня. Моят съвет към тебе днес е: постави си цели, състави процеси, започни да автоматизираш и да делегираш. Всички имаме 24 часа. Въпросът дали ще изкараш 3000 или 30 000 този месец е въпрос на система. Или 300 000. Същото е.